И така, здравейте ви, бокс. Мисля, че това е третия епизод по поредицата на Manager Mod. Симулейтнах един матч с Wigan Athletic, който свърши 0 на 0. Сега имаме доста тежко домакинство с Newcastle, ние сме домакини. Такива матчове с доста силни бори, лидери в Висшата лига, мога да кажа, ще си играят на професионал. Може би някой с ще си играят и на може би и на World Class ще има. Нека видим сега. Ние ще сме в синьо-бялите екипи. Те ще са в черно-бялите. Ето виждате, трудността професионал. Така. Да не успеем поне точката да вземем от този матч. Ще се радвам на точката, защото знаете, че Нюкасъл са доста силен съперник. Един от лидерите в Вищерин, мога да кажа. Ето го операцийски сигнал. Топа за нас. Тарат. Трябва да кажа, че сложих тарат на крилото. По-мома на един... дай ми съвет един потребител от V-Box, да видим дали ще има ефект от тази промяна. Тарат по крилото. Сигурно, защото е по-бърз, ще разберем. Сега възможност Брунт за Нюкасъл. Подава към Йоан Кабай. Владея Йоан Кабай. Подава към Дембаба. Веднага възможност за Нюкасъл. Шейк Тиоте. Подаваме към Рудалега. Нихти проведен за защита на Куинс Парк. Рудалега, за какви си го знаете, той се подвизаваше в Уиган. Пресечно подаване там от NBA. Сега Йоан Кабай. Подаваме към Дембаба, отново атака на Нюкасъл, натискат още гостите, натискат съперници още в началните минути. Подаваме към Шейк Тиоте. Рудалега, какво ще направи Рудалега? Там отново прекрасна намеса на защитница на Чилпиар Антон Фердинанд. Сега обаче каква възможност за контратака и там грешно подаване на за Луис Саха на Райт Филипс. Това можеше да бъде доста добра контратака, но Райт Филипс е пропиля. Сега възможност Брунт. Това успява да изчисти Антон Фаринът сега. Подава към Джоуи Бартън. Сега подаване за Тарат, който не стига много, дали не съм стопката за Нюкасъл. Подаваме към Шейк Тиоте. Отново много добра игра на защита на QPR. Сега възможно, Алео Тарат. Подава към Луис Саха. Удар на Луис Саха и спасяване на Тим Крул. Сега Божаки, атаката не е приключила. Не е приключена, изчиста атака. Доста добра възможност има като QPR да открият резултата в началните минути. Равенство ще бъде добре нашето положение. Знаете, че Нюкасъл са доста добре в момента. Виждат се някъде 6-то място, мисля, че. А QPR са не са много добре в момента. Някъде към изпадащите отбори. Не са баш точно изпадащите, но някъде не там. Но според мен тази година Уиган ще изпадне и не знам още кой, но QPR според мен няма, защото знаете, че направиха доста стабилна селекция. Като Боби Замора от Фулъм закупиха този Сисе от Лацио. Според мен те ще успеят да се справят и няма да спадат тази година в Висшата лига. Симпатичен отбор са ми. И това реши да започна с тях. В принцип знаете, че съм фен на Ливърпул. Сега грешно подаваме там. Нека сега на Пашка. Йоан Кабай. Подаваме към Рудалега. Боле Рудалега. Подаваме към Давиде Сантон. Възможно сега за Нюкасъл. Това изглежда интересно. Йоан Кабай. Разтегля тиграта. Гостите към Брунт. Страхотно подаваме към Дембаба. Там обаче отново защитата на QPR. Се справя добре. Сега възможност за Куинс Парк, Тарат. Страхотно подаване към Рашон Райт Филипс. Какво ще направи Райт Филипс? Тук мисля, че трябваше един фаул, но все пак Райт Филипс успява да си върне притежанието на топката. Сега Филипс. Опита да изложи там защита на Нюкасъл, но не успя. Сега Давиде Сантон, възможно за Нюкасъл. Рудалега. Какво ще направи сега? Каква възможност само за Нюкасъл, Шейк Тиоте. Шейк Тиоте и удари, това е 1-0. Прекрасен гол на Шейк Тиоте, очакваше се просто да поведат.
Погледнете, страхотен гол. Защитата ни тук не реагира добре. Сега ще се опитаме да изравним и ще направим някои офанзивни смени. Като с двама нападатели ще бъдем на място на Божаки или за Хелън Хелгонсон. Офанзивна смяна доста по това. Просто или ще губим, или ще вземем поне точка от този мач, няма как иначе. Да не успеем да се вземем. Сега Тарат. Трябва да благодаря на този потребител, защото Тарат доста добре справя по кривото. Сега обаче е възможност там. Не успяха играчите на Кипер. Не е това крайно полувреме. Но един. Аз проведе в края на полувремето, след наша грешка. Трябва да му благодаря, защото Тарат наистина доста добре справя по кривото, доста бърз. И с него стават доста хубави контратаки. Така да ги наречем. Да видим дали ще успеем да се съвземем с този гол. Виждате и пасовете. Малко повече имате от нас. И ние правим доста пасове. Сега обаче е възможност да не стана тази атака. Йоан Кабай. Дани Симпсън. Кабай. Брунт. Дембаба. Лава към Брунт. Отново да видим дали играчите на Ньюкасъл ще стигнат и до второ попадение. Дембаба. Какво ще направи Дембаба? Затворен беше там и нямаше какво нещо този път, обаче защитата на QPR справя добре и възможно за контратака. Тарат. Какво направи Тарат там, към какво си получили. Не може да се справи също много. Йоан Кабай отново. Сега възможно за Queen's Park Rangers, Хелдън Хелгонсон. Страхотен пас с едно докосване към Уисаха. Какво ще направи Уисаха там, тъщо NBA, от тя да се справи NBA също много. Шейк Тюпе. Сега хубаво отнема там на Хелън Хелгонсон. Добре се справя той, откакто влезе на терена. Сега възможност Тарат. Удар на Тарат, доста слаб. Няма как с този удар Адел Тарат да очаква топката да влезе сама в мрежата. Така да се изразим. Хелгонсон отново с доста добро подаване. Отново Хелгонсон. Към Шон Райт Филипс. Удар на Шон Райт Филипс. И каква възможност попияха играчите на Queen's Park. Тим Крул там беше увиснал. И можеше, нямаше какво обаче да кара топката в мрежата. Каква възможност да спи играчите на QPR. Сега обаче Ембиан не успя Тарат да откарва тази топка. Антон Фаргенто ще бия правилно. Рода Лега. Сега възможност отново за играчите на Ньюкасъл. Нека видим. Ще последва ли центриране? Да, страхотна работа на Брадли Орт. Сега Брун ще центрира, така за пъното на QPR. Нека видим. Центриране към Фабрисио Колучини. Доста не точно там. Колучини с тази топката. Сега връщаме към Пари Кени. Колони. Каква грешка там в защитата на Queen's Park. След това Хао я поправя. И възможност за добра контратака отново на QPR. Шон Райт Филипс. Сега изгледате сега да кашам Райт Филипс. Обърка се. Тарат. Отново Райт Филипс. Центриране там и страхотен. Страхотна ножица там на Уисаха. Но отново топът не влиза в мрежата. Какви ситуации имахме, но ги пропиляхме. Видяхме тази странична ножица, но тя беше в страна вратата. Агилари сега влезе в стана на Ньюкасъл. Сега обаче възможно за Дембаба. Какво ще направи Дембаба? Излъгва един защитник и какъв пропуск на Дембаба там. Погледнете. Трима човека, четирима дори от нашите не можаха да го спрат Дембаба. Отново смяна ще има. Обер там влиза. Надявам се да успеем да поне да изравним в този матч. Доста добре спортмен. Спортмен на доста добро ниво се справяме от тук. Направихме доста добри атаки, но не успяхме да ги реализираме. Да кажа, ако може повече коментари да пишете, защото просто няма коментари на кликовете ми. Ако може малко повече коментари, ще бъде добре. Сега обаче какво лошо разиграване на нашите. Все пак там се правят играчи на QPR. Агилари. Да видим дали ще успеем да направим контратака от тази ситуация.
Той сега ще сбърже топката много ясно, ще забавят. Ето сега възможност, Тарат. Подаване към Шон Райт Филипс, възможност за контратака. Уисаха. Връща към Шон Райт Филипс. Какво ще направи Райт Филипс? И какво, какъв пропинат шанс там на Шон Райт Филипс? Погледнете. Можеше тук да стреля. Това не знам дали беше подаване, какво беше. Деми отиваме на разположение до редовното време да изравним. Нека видим дали ще успеем. Шон Дери сега. Деми отива на време, имаме желание да изравним, но да не успеем. Уисаха сега, грешка подаване на Саха. И може би това беше всичко от този матч. Доста съм разочарован. Можехме да изравним на Нюкасъл. Сега обаче възможно да бъдем баба. Центриране! За малко тогава има карта втори. Да видим дали ще има време за тази атака. Не, не, не има. Доста съм разочарован от този матч. Победиха ни. Страхотни възможности пропуснахме. Няма какво да се прави. Сега ще видим срещу кой ще бъде следващият матч. Срещу Увърхемптън. Той отново ще бъде на професионал. Нека видим къде се нарежем за сега. На 12-то място, добре сме. Иначе QPR в Висшата лига са на 16-то някъде. Ами, добре. Мисли само да направя някои смени в състава. Нека видим само Хари Кейн, Равио Колони. Да, мисля да направя някои смени, защото доста груба грешка направихме. Трауре е контузен още, за съжаление. Алехандро Фаурин ще се върне като халф на място на Хао. Така. Хелмусън, Габидон. Габидон може би ще вземе мястото. Не. Янг ще се върне. Доста добра работа ми върши той. Място на Брад Льори, това е. Това е всичко за този епизод. Дано ви харесал. Очаквайте следващия епизод с Увърхемптън. Сега сме понеделник. Значи очаквайте го някъде вторник и сряда. Това е всичко от мен. Довиждане.